Здравейте, аз съм Шерох Хекси, както виждате днес играме с Литерио. И преди да започвам, искам да ви покажа и новите скинчета, които добавиха. Така, ето ги, тралала, тия глупости, звездички, някакви простоти. И това, дето най-много е кефи на Jacksepticeye, и мисля, че то поне така си мисля, но от другаде откъде може да е взето това от тълъса ми ЕОД, там има един дето е с едно такова око и не знам точно, но предполагам, че от ютубърата, не от филмчето. Но все тая, днес ще играем с това скинче и да имаме какво ще направим. Охо, охо. Тука добре се наядохме. Пич, прецакай се. Ние сме еднакви, ние сме братя! Стос, бързо. Yes, бе! Така, дебнеме. Само чакаме да пораснеме. Хоп. Момент да не ме издебнат, че става много лошо. Добре. Не, пич, внимавай! Добре, опа, тук са... Стой! Не! Оооо! Yes! Стой, далеч! Опа, да се... Убивам се като пълен дебил, но какво да се прави? Все пак трябва да внимавам. Тук усещам как някой ще изгори... Хоп! О, фак! Мале, как се измъкнах! Мале как ще се запуша направо. О, пич, няма да се получи, няма да се получи бе! Мале! Вау! Как набързо пораснах само. Е така трябва да се прави всеки път. Леле, то с малки са, ако ме... Далеч от мен. Опа, това не ми харесва! Мале, тук стана змиярник, ама направо ужас. Всеки се навива, чуди се какво да направи. И след малко усещам как някой ще умре много мазно, дано това обаче не съм аз. О, фак, чакайте, не на тука. Трябва да се върти обаче около този зеления, защото ето какво може да стане! И сега е време да задействаме плана и... Оооо, yes! Не! Ооо, изтръпнах. Ето за това говорех, че това може да стане и аз естествено трябва да бъда близо до това събитие. Станахме 7000... Не! Не, мълчо! Бягайте от тука, бе! Чайте да си го заграда. Така. Ам, 9600 и 700. Така, сега трябва да бъда много внимателен, защото ставам все по-тромав и трудно завивам. Мама мия! Такова нещо скоро не би се беше случвало. Аз тъкно си викам, мале, ще стане поредния фейл, няма да направим нищо. И изведнъж се оказвам... с 11000 точки и на 14-та позиция. Така. Сега естествено съм сигурен, че по най-мизерния начин ще умра скоро. Тихо, моля ти се. И така, малко умря тук. Yes! Не! А така. Фак. Става много напечено. Мен, тук няма да минеш, нали знаеш? Твърде голям съм. Става трудно, понеже камерата ми се смарава и вече не мога да виждам. Мале, как ще ви изявам? Тихо! На трето място съм! Моля ти се, не и сега! Забравих да ти скарам, съжалявам, хора. Не! In that moment, I fucked up! Не, fuck! Хоп!
лека по лека почваме с малки, накрая ще свършим с някое голямо и накрая ние ще свършим. Ема ми бе! Ооо, представях може би най-големият! Охо! Какво чудо на чудесата само! Такова нещо не знам кога съм правил. Предсаках толкова голям червей. Вау! Не! Добре, Джизус! Е, ще стане и с играта. Супер! И хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още клипове на Слитарио, харесайте този клип, последвайте в коментар и се абонирайте за моят канал, за да мислите всеки ден. Боричах с мен, ще се ме срещу клип. Чао!